едно бързо клипче от моята цветна и зеленчукова градина. Ето това са красивите хости. Ето. Храстчето, розичките. Ето това е. Да се наслаждаваш на красотата. Ето това е пипера. Пипер. Айде сега отиваме към доматите. Доматите. Сега към чудрицата. Я, гледай. Ето как бостана малко е мижав, ама няма значение. Ще се оправи. А това са картофките. Ето картофите. А това е лук. Преминаваме към лук. Ето лука. А това е зеления фасул. Не е лош, ама ще се оправи. Ще има какво да хапнеме. Така, сега отиваме към цветната градинка. Това е мивката. Хубавата мивка. Ето сега. Ето цветната ни градинка. Тук е входа за долния етаж. Тук са стълбите за втория етаж. Така. Сега да видим тук цветята. Красивите мушката. Една жълта кала сега ще ми цъфне. Ето. И сега една бяла, как се казва това, не знам. Забравям му името. Ето тук следващата градинка. Той е храст най-накрая оцеля. Хвана се. Ето хостата. Тук още една. И тук така. А това е скъпата ми оранжерия. Ето. Красота, вързани, поляти, напръскани. Всичко е перфектно. Абсолютно перфектно. Там имаме и лошни дървета. Ама те после и така. Така, благодаря за вниманието. Това е. За сега. Чао! Това е скъпия навес. Още подлежи на ремонт. Ще го направим. Не е страшно. Айде, чао!